ден преди окончателното решение за новите мерки, предложенията на здравния министър предизвикаха вълна от реакции. Бизнесът поиска ясен план за компенсации при евентуално затваряне на търговски обекти, а представители на някои сектори дори обявиха готовност за протести. Според здравните експерти, всички ресторанти, кафенета и сладкарници трябва да затворят врати поне до Коледа, но ще имат право да доставят храна и напитки по домовете. Нощният живот остава на пауза поне за още месец. В отговор ресторантьорите настояха за държавна помощ, а от Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България излязоха с конкретно предложение как правителството да подпомогне затворените бизнеси, като им даде отсрочка за плащането на данъци и осигуровки до средата на 2021 година. Гледните точки обобщава Ива Милорадова. Основното искане на собствениците на ресторанти и заведения е преди да бъдат напълно затворени, държавата да поеме нови ангажименти за подпомагането им. Бизнесът иска покриване на 80% от заплатите на служителите за времето на затваряне, компенсации за неосъщественият оборот и опрощаване на наемите към общини и държава. Да бъдат разсрочени кредитите както на физическите, така и на юридическите лица. Да бъдат опростени и разсрочени лихвите върху данъчните задължения, които са натрупани от март месец до декември тази година, тъй като ясно е, че след като няма работа, няма как да бъдат обслужвани тези задължения. Ние по принцип не сме против затварянето на обектите, а сме против това те да бъдат затворени без ясно определени икономически мерки. Смееме да твърдим, че в момента работещите заведения са едно от така доста безопасните места. От Българска стопанска камара предлага да бъде създадена национална програма за подпомагане на бизнеса, а сред конкретните мерки – финансова подкрепа за непокрити заради липсата на оборот разходи. Разбираме необходимостта от предприемане на ограничителни мерки, които да бъдат насочени към запазването на живота и здравето на хората, което е една от най-висшите ценности. Всички тези ограничителни мерки следва да бъдат съпътствани от мащабни икономически мерки. Ясно осъзнаваме, че нашите възможности са ограничени, но следва да има възможности за бързо получаване на компенсации, които да бъдат за сметка на държавата. Бизнес-организациите настояват и да участват в обсъждането на предложените мерки преди въвеждането им, а ресторантьорите и собствениците на заведения не изключват и възможността да излязат на протест. Здравните власти предлагат и забрана за провеждането на масови спортни и културни мероприятия, конгреси и частни тържества, както и екскурзии у нас и в чужбина. И още, локдаун се предвижда и за търговските обекти и моловете, отворени да останат само хранителните магазини, аптеките, банките и застрахователите, настояват от Националния оперативен щаб. От готовност за протести до искания за продължаване на работата и по време на новите ограничения. Какви са нагласите в застрашените сектори? Вижте. Вяра Бориславова е дизайнер на дрехи. В последните 10 години поддържа магазин и ателие в центъра на София. Ако по-строгите мерки срещу пандемията получат зелена светлина, Вяра и всички други собственици на нехранителни търговски обекти ще трябва да преустановят работа, поне до Коледа. Нямаме работа, нямаме клиенти. Бизнеса в случая не зависи от нас дали ще го спасим. Зависи до голяма степен от хората, които се отсрещат, т.е. нашите клиенти. И дали ако ние затворим физически, ще ни подкрепят онлайн. Онлайн обаче няма достатъчно работа за всички служители в магазина на Вяра. През март тя е освободила петима от продавач-консултантите и шивачите. Надеждата и този път е, че лошият сценарий няма да се повтори, ако държавата подпомогне бизнесите в нужда. Очакваме подкрепа, разбира се, която да е наистина сериозна и да не са пак тези мерки 60 на 40, които реално за нас не работят. Собствениците на фитнес зали обявиха, че искат услугите им да бъдат признати за такива от първа необходимост и да продължат да работят. Ние спазваме стриктно правилата, които са наложени във връзка с пандемията. Ако се стигне до затваряне на нашите зали, смятаме, че те трябва да са придружени с обявени мерки за подпомагане на бизнеса. Културните дейци също възроптаха срещу обсъждания локдаун, който по думите им обрича бранша на гибел.
Ние желаем да се запази тази мярка 60 на 40 до края на пандемията, докато е нужно. Обезщетение за пропуснати ползи и нанесени вреди в размер на 3 минимални работни заплати. Отмяна на данъчните осигурителни задължения за периода на забраната за практикуване на професията, като съответно обаче да се зачита този период за стаж. От Съюза на организациите за любителско изкуство са в протестна готовност, в случай, че до края на седмицата не бъдат обявени мерки в тяхна подкрепа. Не на последно място. Здравните власти настояват децата да не посещават ясли и детски градини, а всички ученици и студенти да преминат към онлайн обучение до края на годината. Родители и учители се разделиха в позициите си, необходима ли е подобна мярка. А от Съюза на работодателите в образованието категорично подкрепиха предложението на Националния оперативен щаб. Теодора Зарева разказва. Елица е майка на 3-годишния Пресян. Смята, че затягането на мерките е необходимо, дори закъсняло решение. Не е съгласна обаче с затварянето на детските градини. Моят син Пресян посещава детска градина и той на ежедневна база среща с едни и същи дечица. Тоест няма го момента, в който излиза и се среща всеки ден с нови и непознати хора, както би могло да стане, ако аз, например, отида на заведение някакво или посетя бар. Елица и мъжът ѝ се грижат сами за сина си по време на пандемията. Имат опит след първата вълна, когато повече от 2 месеца са останали тримата вкъщи. И двама си работим от вкъщи и ще можем да си помагаме, да се редуваме. Няма да ни помагат баби или детегледачки, когато и двамата имаме по едно и също време някакви работни срещи. Винаги можем да прибегнем до някое детско. Лиляна Бошкова е учител в детска градина. Има 40-годишен трудов стаж. Не се страхува да упражнява професията си по време на пандемия, но не е съгласна с новите рестрикции. Детските ясли и детските градини не бива да се затварят, а трябва да се ограничи броя на деца. В момента са между 22 и 25 деца. Трябва да се върнат само тези родители, които наистина имат необходимост децата им да посещават детска градина. Ако трябва да се излезе в неплатен отпуск до Коледа, ще се излезе. Директорите на училища определиха мярката като адекватна спрямо поставената цел да се опазят живота и здравето на работещите в образователната система. Знаем, че тази мярка ще доведе до затруднения на немалка група родители, ще доведе до проблеми свързани с реализация на дистанционното обучение на определени места, но това в момента е единственият и правилен начин, за да се спрат последиците при разпространяването на COVID-пандемията. Директорите от Съюза на работодателите в образованието увериха, че дистанционното обучение е само временна мярка. Ако се приложи, детски градини, училища и университети ще отворят врати най-рано през 2021 година. Ако утре кабинетът Борисов 3 даде зелена светлина на новите мерки, те ще влязат в сила от този петък, 27 ноември. Замахане на част от ограниченията ще се мисли най-рано около Коледа, ако до тогава са дали очаквания резултат. А извънредното положение ще е в сила до края на март 2021 година.